Здравейте, уважаеми приятели на бутонките! Току-що Левски завърши наравно с ССК в първото от трите предстоящи издания на дербито. 1-1. Още в началото ми иска да попитам, Левски пак ли същото? Отново ли допуснахме същата грешка в последната възможна минута, както се случи на стадиона в Добрич? Не си ли взеха пулка, не си ли научиха урока? Очевидно не. Айде сега от начало да се опитаме да подредим тези изречения. Признавам си, разбира се, и на всички, които гледат фенове на Левски, име кри света в този мач, защото този път победата се усещаше, виждаше се. Да си лескар, братко, е тежко. Кошмаре. Левски започна за пореден път, търсейки нещо по-различно в състава. Тръгват като аслани и се прибират като насрани всеки път. И Левски отново без типичен централен нападател. Оков, Лекс и Евертон Бала правеха всичко възможно да се въртат, така че Левски да няма централен нападател. Алдоир на десния бек и Ради Кирилов отляво. Поне Ради Кирилов веднъж застана отляво. От цялата тази конфигурация през цялото първо полувреме Левски не създаде нито една сериозна голова опасност. Когато Левски играе мачта на въгъл, обикновено го губи. Така е до момента. И не са малко мачовете. Не случайно са упреците към Хулио Веласкес, че все още няма победа на ЦСКА Лудогорец през това първенство. И това абсолютно е факт. Треньора си знае какво прави Пеле на тренировките и как се чувства, но докато го няма Сангаре и се възстановява от операцията, Левски ми е без зъб. Докато влезе и Хуан Перейра да замени Сангаре, който тича отново като пинко-розовата пантера, и двете точки излетяха. Остана една. Тя може да се окаже сравнително достатъчна в края, когато борим точките. Но за сега яда и болката от загубените две точки надделява, защото просто си водил до края и не си направил необходимото. В миналите бутонки, след един много труден мач срещу Арда, казах Левски, повярвай си най-после. Успокойте се. Обаче продължава да ми куца игровата идея. Как очаква Левски да побеждава, да надделява над съперника. И то във владението на топката. Там в играта без топка покриват празни пространства, окей, всичко е точно. Колко да е точно, като пак допуснаха гол накрая, но обаче нещо се къса точно в тия двубой. Да си лескар, братко, е тежко. Кошмаре. И се скъса с Лудогорец на Герена. Айде там съдията бутна малко, не малко за Лудогорец, но факт Левски не вкара гол. 0-0. Скъса се с ЦСКА в есенното дерби. След което 3 загуби от Лудогорец по 0-1. Излъгват те. Не се получава тази игра. Левски не може да осъществи доминация за повече от минута-две, което е нищо. Обаче, това, че Левски много трудно вкарва голове и абсурдно допуска голове, вече е симптом, се превръща това абсурдното допускане на голове или на напрежение пред вратата. Всичко това тревожи хората, които обичат Левски. И чакат с свити, най-меко казано свити сърца, края на този толкова инфарктен сезон. Левски кои са? Шампионите! Много трудно ще стане. Ако всички мачове се играят така, ще има много хиксове, ще се губят точки и тази предния на Левски може да се окаже надежда, дори и сините не спечелят много до края, но единството спасение и другите да губят точки. Как се развият нещата до края, ще разберем. Накрая ще ви кажа това, с което трябваше да започна, само че емоциите взеха връх, тъй като днес е Свети понеделник. На всички фенове, които гледат бутонките, на феновете на футбола, независимо дали сте от Левски или ЦСКА и какво пишете отдолу, да си кажем Христос Воскресе. Така, внимавай. Добре. Великден винаги е червен. Благодаря ви, че днес ни гледате.